Казвам се Любомир Богданов, от екипа на господин Терзиев съм и съм председател и главен координатор на програмата Идеи за града. От кога работите в Столична община? Как се озовахте там? Година и половина вече озовах се чисто от гражданското общество. Принципно бях доста активен, създател съм на няколко граждански издружения, които си се развиват самостоятелно. Идеята ми е да все повече да се включват граждани в управлението на процесите. Допреди това така се сблъсквах с администрацията, но с течение на времето станах, може да се каже, експерт в публична администрация, като почнеш да свикваш с процесите, като виждаш как се случват нещата, отвън е страшно бавно. Затова приех това предизвикателство да влезна вътре и да се опитам да променя нещо. Как се роди идеята за Идеи за София? Идея за града, това е естествен процес, който се саморажда. Всъщност е надграждане на една по-специфична програма. В предишния си вид това беше София избира зеленото. Аз лично съм бил участник по тази програма и единственият, който е реализирал в града парк заедно с местната общност. Този парк ще остане и след нас. Разбира се, тогава ни отне 3 години. Десетки хора участваха в това от създаването на идеята за парка до неговата реализация. Непрекъснато се ходеше на терен, се ходеше на срещи с администрацията, ходеше по медии, за да се дава гласност. И този процес ме мотивира все повече да има такива участници. Това парк Възраждане ли е само? Не, парк Мокренски проход. А къде се намира този парк? В район Красно село. Това е една дългогодишна мечта на жителите на района. Преди години момчета от местната общност успяха да запазят едно голямо зелено пространство. И това зелено пространство остана като един вид горичка, но необитаема, тъй като общината тогава беше решила да строи частно училище. Но момчетата се бяха събрали, събираха подписи от врата на врата. Поздравявам ги още веднъж за този процес, който извървяха през годините. Това говоря преди 10 на години. И успяха да запазят това пространство. И вече аз в последствие, когато имах деца, просто виждах какво липсва в това пространство и от дума на дума с местните активисти се събрахме и измислихме една идея. И точно тогава видяхме именно програмата София избира зеленото. Там беше бюджетиране до 1 милион за целия град, независимо къде предлагаш нещата. Решихме, разписахме с дамите и от екипа, които бяха в местната общност. Предложихме го, събрахме гласове и го реализирахме. Това ни мотивира още повече. Паркът е прекрасен. Препоръчвам ви да го посетите. Успяхме хем да запазим място, хем повече никой няма да се помисли там да строи каквото и да било. Страхотно е това. И това нещо всъщност ви даде така гръбнака в последствие, вече в друга роля, да преформатирате тази програма и да създадете Идеи за града. Когато аз постъпих в Столична община, програмата беше факт. Беше разпределена на няколко територии от гледна точка на това, че за всеки район си имаше конкретно бюджетиране. Аз поех програмата на скорост, ако мога така да се изразя, и се опитвам да я надграждам с всевъзможни предложения, идеи и така, как да кажем, всевъзможни начини за подобрение търсим аз и екипа ми, за да може тя да е все по-отворена към гражданите. Тоест, тя вече беше направена в по-големия си мащаб, ние поехме като координация и изпълнение. Разкажете ми за това как работи всъщност програмата отвътре. Какви са принципите, които движат, какви са механизмите вътре, как се случва? Това е един много интересен въпрос, който ще има дълъг отговор. Ще има много дълъг отговор, ще се опитам да го обобщя. Отвътре цялото нещо е систематизирано с конкретни екипи. Ние сме координационно звено, аз съм, както казах, главният координатор. Това координационно звено е създадено от множество експерти, 7 на брой, от различните направления на администрацията на Столична община. Това са строителство, инфраструктура, зелена система, направление архитектура и градоустройство, правна дирекция, дигитализация, всички, които имат отношение към цялостната дейност. Това звено разпределя задачите, т.е. постъпилите идеи,
към всички останали райони. В София, както знаете, има 24 района. Във всеки един от тези райони има вътрешни комисии, които допълнително разглеждат и именно те вземат решенията, коя идея ще бъде допусната и коя не. На база районирането, като част от децентрализацията на местната власт, самия район знае най-добре какво е необходимо. Вижда го, дали е част от приоритета, дали отговаря на програмата, дали е реализируемо и в какъв срок, тъй като разбира се, има неща, които биха могли да се реализират, но ние сме заложили един 15-месечен срок, в който гражданите да видят резултата. 15 месеца на мен лично отстрани ми изглеждаха като огромен срок. Как за 15 месеца, дето се вика, ще обиколиш света 3 пъти нали, в съвремието ни, някои хора ходят до Луната. Ние тук 2 пейки не можем да поставим на практика в централна градска част за 15 месеца. Това всичко е съобразено с различни видове институции, тъй като, както казах, не всичко зависи от Столична община. Пак ще се върна на централна градска част. Идея за 2 пейки трябва съгласувателни процедури с Министерство, с НИНКН. Тук в центъра всяка пряка е свързана с някаква история. Знаете го, това е исторически град. Ние не можем просто така да поставим различни преместваеми или непреместваеми уреди. Оттам комисиите в момента, в който вземат решението, информират координационния екип, който се грижи за цялостната платформа. Това какво виждат гражданите всъщност. Те са няколко стъпки и етапи, през които хората виждат какво се случва, но отвътре не виждат. Когато има една идея и тя трябва да бъде преформатирана, да кажем, че човекът, който е предложил поставянето, пак ще се върне на нещо елементарно, като пейк, трябва да бъде променено с 10 см напред или назад, то администрацията на района е длъжна да уведоми човека и да му разясни. Вижте сега, тази пейка тук не може да бъде поставена поради това, че попада в частна собственост. Нали, знаете, че в София има и такива парцели, да речем половината Южен парк е в частна собственост, някои от езерата са в частна собственост. За да уведомят човека да се премести, това всичко е времеемко. А ние сме ги поставили в някакъв срок, те спешно трябва да уведомят човека, да върнат отговора, ние да вземем решението като допустимост, след като те са потвърдили, че е възможно и са взели решение, че тази идея е реализуема в срок, с бюджет, в който е предложена и вече ги качваме на платформата, която хората виждат за гласуване. Там всеки един човек би могъл да гласува. Разбира се, има изисквания и те са свързани с съвремието. Ние трябва да знаем, че това е реален човек. Затова е необходимо или КЕП, или ПИК от НАП, електронно гласуване. Всеки вече има електронен подпис, свалят се различни програми. След което, като се одобрят тези проекти, те събират гласове в платформата. Всеки може да гласува, стига да е жител на град София с постоянен или настоящ адрес. Гласувайки за проекта, той се издига все по-нагоре. И така първите, които се вместват в бюджета, печелят. На всеки един район е разпределен бюджет от по 200 000 лева до миналата година. Идеята ни е да го направим на 200 000 евро от края на тази, началото на следващата, за следващия сезон. А за централна градска част има общоградски бюджет, който касае множество райони или е от значение. Един такъв пример е почистването пак именно на езерата на Южен парк. Това е проект, на който цяла София е от съществено значение за София. Друг такъв проект е реставрация, укрепване и план за действие с банята в Горна баня. Това са такива проекти, които вече касаят цяла София, не пейката в район Младост. И този цялостния процес по свръзка на всички общини, различните идеи се координира именно от моя екип. Когато вие започнахте работа в Столична община и заварихте тази програма вече в действие, на какво ниво беше доверието на гражданите в нея? Имате ли наблюдения? Колко реално се използваше тази програма? Така... И къде е сега, съответно? Ами, да започна къде е сега. В последното гласуване имахме над 23 000 участника, което, ако можем да го съпоставим с предпоследните избори, е един огромен процент от хора. Доверието на гражданите
се изгражда върху това, което е видимо. Всъщност те искат съвсем обикновени неща. Неща, които администрацията по принцип според мен трябва да извършва. Неща, за които няма нужда някой да им казва, те като излезат от блока си, не искат да джапат в калта. И си казват, няма ли кой да направи този тротуар? Тук 20 години се разхождаме и такива идеи ни се подават на нас. А това всъщност, наистина, аз считам, че това е част от задължението на или на районна, или на централна администрация. Така, доверието се изгражда, пак казвам, на тези реализируеми неща. И именно затова аз лично наблегнах на реализацията в тази програма, тъй като много е важно хората да видят резултата от това, което са направили. Имахме райони, в които, да кажем, поради липса на информация, не са започнали реализацията. Аз лично обиколих доста голяма част от районите, срещнах се с гражданите, с хората, с местните районни кметове, с замкметовете, с ресорните отговорници за програмата, за да можем да направим тази колаборация между гражданското общество, централна и местна власт, която ми се иска все повече да работи, да е едно цяло това нещо. И именно вече като видиш изградена, да речем, фитнес площадка, по твоята идея местната общност го знае и това се разчува, защото няма по-добра реклама от това да го видиш на практика и да бъдеш препоръчан. И тук не говорим да бъде препоръчан аз или кмета на София или някой друг, да бъде препоръчана програмата, която е работещ механизъм. Това ще остане след нас. Колкото повече хора се включват, толкова по-добре ще бъде развивана тази програма. Дайте ми няколко примера за реализирани проекти, разкажете ми за тях. Така да кажем, че един район, Нови Искър, реализира всичките си проекти. Имаше там възстановяване на водната кула. Ето нещо, което хората в местната общност го искат. Те подават идея, кулата е занамерена. Нали сте виждали водна кула? Така, може би по-младите вече не знаят какво е това, но те искат да си го реставрират, да си го направят. Това изглежда през деня, нали, като видимо от всякъде нещо, през нощта като забележително, защото тя свети, тя може да я видиш. Друг реализиран проект, да кажем, в Банкя, фонтанче с малко центърче, с 6 алеи, парк буквите. Нещо, което няма кой да го знае, освен местната общност. Директно реализиране, фонтан, знаете, виждате в тези жеги вече необходимостта от вода. Хората искат там да си се събират. Фитнес на открито. Да речем фитнес, в който участват от една страна гражданите със собствени средства, от друга страна дофинансирането реално идва от Столична община, защото нали, аз казах за ограничения бюджет, но той не винаги стига за такива по-глобални мащаби. И ето стрит фитнес на открито в Южен парк 2, хората си го ползват, цяла София достъпно, прекрасно нещо. Това са само 3 примера, които например ми излизат. Понеже това са в някаква степен, макар и в малък мащаб, все пак проекти, които са в сферата на инфраструктурата. Как се осъществява контрола върху реализирането на тези проекти? Гражданите, които са си подали идеята, имат ли функция в този контрол или това е изцяло функция на Столична община? Именно това е процеса, в който искаме постоянно гражданите да имат участие. Самите СМР-та, които се извършват, да бъдат от наблюдението. Вижте тук този, да речем, уред не е забит достатъчно добре или нещо, да следят, не искаме такива плочки, искаме червени. Това е тази връзка с районната администрация и местната общност. Столична община е един апарат, по който няма съществени функции да контролират демократично избрани кметове, както са районните кметове. Районните кметове са най-близко до хората. Те се познават и местната общност в тяхна връзка с районния кмет контролират изпълнението. Вече в Столична община се получава готовия продукт, нали, когато се търси финансиране, когато аз лично от моя страна изисквам винаги да видя и на място как се случва, но задължително с хората. Най-интересният момент е в хората да участват в процеса от началото до края.
Има ли пример за случай, в който гражданското общество реално да е проявило активен контрол в някои проекти, нещо да е било променено? Има. Това са така доста тънкости. Те не се описват някъде, но в 70% от случаите гражданското общество участва. Тоест, възложителят на идеята, като гражданин, като автор на идеята, участва в нейното изпълнение. Тук не говорим за участие под форма на строителство, а просто точно като участие с идеи, с съвети, с надзор, с това как ще бъде изпълнено, по какъв начин. И за съжаление имаме и такива, които не участват, просто подават идеята, да. Мен ми се иска всички да вземат участие, но има и хора, идеята е хубава, в крайна сметка, и се струва да бъде реализирана. Да, но се получава, ние го реализирахме и вече, нали, знаете, тук, аз не исках да е така, но вече след свършен факт. И то вече няма какво да се направи. Може би са грешки на растежа, които са нормални във всеки един процес и се надрастват и в крайна сметка, сам казахте, 70% от хората участват в този последващ контрол, ако мога така да го нарека, може би малко по-тежко, колкото реално се случва като процес, но все пак. И това е никак не малко и предполагам, че това само ще се разраства. Ако позволите да довърша това, което казахте и вие, именно това е част от по-голямата идея. Идеи за града е програмата, тя стъпва върху една друга платформа, която екипа на кмета има за цел в следващите години. И това е гражданското образование. Ние искаме всички граждани, лека по лека, включвайки се в процесите, да видят как работи общината. Кое от кого зависи, кое е в компетенциите на кои хора точно, кого да търсят, когато се обърка нещо, кого да търсят превантивно. Защото вие сам знаете, сигурно менталитетът в момента е такъв, че избираме кмет, независимо дали е на София, на Троян, на Варна, на Хасково, всичко оттам нататък не е отговорност на хората. Значи, ето го, ние сме го избрали, кмета Попа и Даскала беше едно време. Да. И в момента все още го има, то не е точно така. Има стотици отговорни институции, които трябва да влезат в тази колаборация. Но най-важните са именно гражданите, те да знаят към кого да се обърнат, как да го направят, какви са стъпките. И това е началото на един много голям процес. За да видите, както казахте и вие, да се включват, те да видят, че примерно едно разрешително за строеж за подлагане на детска парзалка се изисква от различни други, които не са свързани направления. И примерно ти виждаш крайния продукт, една детска парзалка, обаче отдолу има фундамент. Това означава строеж. Тоест дали ще е къща или детска площадка е едно и също, като времетраене. Това хората не могат да го знаят. Отгоре настилката, тя се поставя върху еди какво. Това в процеса ще се учи. Ще отнеме години, но ще се получи. И ако позволите, тук ще се върна точно на този парк, който местната общност, в която участвах, заедно всички направихме. Там бяхме включили няколко дечица от 10 от 11 клас в различните училища, които да сглобяват къщички, хранилки за птички и така нататък. Това беше преди 6-7 години. Тези къщички, хранилки и растителността, която те са засадили, да речем, все още се поддържа, независимо от това, че администрацията на моменти изпуска кога да полива, кога да коси и така нататък, защото това са различни отговорности. И сегашните 17-18 годишни младежи, които тогава правяха това нещо, минават, това съм го правил. Довършват си го, боядисват си го. Ние това искаме да направим. Те сами да се включат. Това истински възпитава. Повече от всичко друго сякаш. Каква е целта пред програмата за напред, освен увеличение бюджет по райони? Разширяване на обхвата на дейностите. Целта е хората. Наистина, на мен лично ми се иска да имаме реални идеи, които надхвърлят нашите виждания. Знаете как е по света, има много развити европейски градове, в които обаче не са дошли извънземните да направят тези градове развити. Хората сами си го направили. Докато ние мислим как да не си цапаме маратонките в калните пътечки, няма как да продължим да развиваме града си. Обаче тук моята идея също, с която ние сме описали, е всичките тези неща, които хората са подали като идеи, както казах, за нас това е много лесно реализуемо, но отнема време, те да стоят в
списъци да влизат в приоритетите на Столична община за бъдещи години. Тоест не всеки път хората да подават едно и също. Вижте, и тази година искам пътечката, нали, пред блока, а това вече да е включено в програмата. Идеята ми е всички тези събрани предложения вече да минават и по районите, по централната администрация, те да се движат, за да могат хората вече да надграждат с нови и нови идеи. Отделно, нали, бюджетите, като се увеличат, това вече зависи от различни фактори, като общински съвет, дали събираемостта и така нататък. Но основната идея е развитието в нещо по-мащабно, както казах. Освен това, гражданското образование и надграждане на процесите. Отворени сме за всякакви предложения. Аз лично, когато поех управлението на програмата, си публикувах личния телефон на страницата на Столична община, за да мога да държа връзка с хората, защото те иначе има мейли, някои от 2 до 4 го няма, друг в обедна почивка. Не искам постоянно да имам връзка с хората, които... И аз съм сигурен, че и хората го искат. Аз на ден имах стотици позвънявания, да, сложно е, да, но всяко нещо си записвам и всяко нещо виждам как мога да го оправя отвътре. Да, отнема време, към някои сме поели конкретни ангажименти, някои неща са напълно нереализируеми, като да речем АЕЦа или булевард Цар Борис да бъде плавателен канал. Стига да можем да видим механизъм, по който да се движат. И тук има точно тези цели, които всеки един от нас би следвало да си поставя, краткосрочни, дългосрочни и моментни такива. Някои ще се преглеждат, в кратък срок могат да бъдат реализирани, другите в 3, 4, 5, 6 години. Това надхвърля мандата на всеки един избранник. Виждате, много ми се иска вече да почнем да мислим напред, къде ще е София след 10 години, къде ще е България след 10 години. Ние ако сега не заложим основите на това нещо, не виждам как ще продължим. Как осигурявате финансирането за тази програма? Това само със собствени средства на общината ли е? Да. Това е изцяло решение на Столичен общински съвет по предложение на заместник-кмета по финанси, на кмета на град София също. Финансирането е определено в методологията за гражданските бюджети. Там, както казах, 5 милиона и 300 хиляди лева бяха заложени през 2024. От тези 5 милиона и 300 хиляди лева, Столичен общински съвет следващата година реши, че ще намали с малко сумите, защото наистина нямаха готовност някои от районните администрации да бъдат усвоявани, което е резонно, защото тези пари така или иначе в края на годината, ако не са усвоени, трябва да се върнат. Нали? Такава е бюджетната политика. За това изцяло финансиране от Столична община, като за целта вече в новата програма, това, което помолих и районните администрации, предварително да кажат готовността, за да може да се направи тази рамка. Имаме готовност от абсолютно всички райони, вече зависи от Столичен общински съвет. Мисля, че биха се съобразили с това. Като идеята е, освен това, на принципът на публично-частното партньорство, всички идеи по-нататък, които са обединени, биха могли да бъдат реализируеми. Има стотици фирми в България, които просто искат да направят нещо. Това е в процес на обсъждане. Тези идеи, които са вече на хората, дали не може да бъдат направени, тези, които не са се класирали, не са спечели, останалите дали не могат да бъдат направени от частни дарители, които искат. Това също е нещо, което се обсъжда в момента. Има и още общини в България, които тръгват по пътя на, ако мога така да го нарека, на създаването на гражданско бюджетиране. Какви, като човек вече с опит доста в тази сфера, какви биха били вашите съвети към тях? На какво да наблегнат, за какво да внимават? Универсален съвет за този тип дейност няма, тъй като много специфично зависи от местната общност. Вие сам знаете, че да речем между гражданите в младост, да речем, имат едни искания, едни виждания на тях, прямо им трябват едни неща, докато гражданите в нови искат, да речем, им трябват други неща. И именно препоръчвам на всяка една община, по която е тръгнала, да се съобрази първо с исканията на гражданите. Да направят едно предварително проучване,
от какво имат нужда, за да си съставят точните приоритети. Околна среда, пътна инфраструктура, да речем независимо енергоизточник. Това вече е съвсем елементарно, като се пусне дори в социални мрежи и така нататък, районния, кмета на общината, той да контактува като предварителен анализ да събере и тогава да систематизират приоритетните области, в които хората искат да бъде развиван този град. И второто най-важно нещо е да видят с колко пари разполагат. Да, защото това, да кажем, общината, която е тръгнала по този път, трябва да изходи от исканията на гражданите и от това с какъв ресурс разполага, защото парите не идват от космоса, те идват също от хората. И да, ние ще направим това, обаче това са вашите пари, вие трябва да кажете какво да направим. Много ви благодаря за разговора, беше ми изключително приятно и се радвам, че се запознах.